Здравейте, аз съм Наско от Варна и сега ще ви обясня как да си вземете семе от домат и да си го запазите за следващата година. Значи, много е важно да вземете подходящ домат. Това означава да си погледнете сорта, да знаете какво точно ражда вашия сорт и да изберете най-добър домат от вашия корен. Аз съм взел един страхотен домат. Това е от Таня от Банкя. Благодаря на свилена рача да си го реждам в момента. И сега ще ви обясня как точно да си го отрежете и да си съберете семената. Значи, някои хора го режат така на филийки, за мен това е доста по-сложен вариант. Най-добре е да го хванете така и да си го отрежете точно по този начин. И сега ще разберете защо. Ето хубаво и колко е сочен. А как ме реши? Просто да не го обяснявам. Така, значи хващате чашата и си го стискате като лимон. Те семената сами си падат. Другата половина по абсолютно същия начин. Ето, те сами си излизат и си падат. Този домат съвсем спокойно може да си го изядете на салата. Така, сега това нещо, като го хванете, доливате, може би, още е толкова едва. Вода се слага, за да може да ферментира по-лесно. Оставя се на място, което не е слънчево и е със сравнително постоянна температура топло. След 3-4 дни се получава ето точно това нещо. То е ферментирало. Може да има някоя друга муха вътре, няма проблем. Значи много е хубаво да се сложи отгоре една салфетка и така, за да може да не се пълни с животни. Там мухи, оси, пчели и така нататък. Сега това нещо вече е готово. Мейте го на мивката. Семената, които плуват отгоре, не стават за нищо. Те също се изхвърлят. За вас са важни семената, които се намират вътре. Изплаквате няколко пъти така, изливате и след това слагате дали ще бъде върху вестник, дали ще бъде върху някаква пластмаса, семената да ви изсъхнат. Не е добра идея да ги пече слънцето, понеже кълняемостта си отива. И това е цялата философия. Благодаря за отделеното време. До скоро!